всички, тук е Sword 360. Днес ще играем Clash of Clans. Съвсем нова игра. Всъщност, никога не съм снимал на нея. Значи, тук сме си направили един български клан. Много добре почва се развива. Вече трети левел. Има... колко човека има? 32, 50. На първо място съм естествено аз. Макар че не съм най-силния. Така. Та игра е играл от доста време. Макар че я бех зарязал за 2 години и бях супер ръчнат до 2-3 месеца. Тук си пишат, чай ги прочетем какво пишат. Окей, сега ще напишем. Аз ще нападам четвъртия. Така. Какво? Точно ми пише не, бе. Що, бе? Трябва само да си измисля една атака, значи... Не знам... Няма да взема много звезди. Окей, тук иска да им дам... Уизарди. Така. Чай да си върна уизардите. Тук забравих сега да ви покажа базата ми. Значи, това е тя. Чакай, още нещо пишете. Така. Добре. Вече не съм толкова ръчнат, както ви казах. Значи, остава ми само това да стане и вече Archer Tower, всички са им макснати, Cannon-ите са им макснати, Wizard Tower-ите. Остава тук тези 2 Air Defense-а, те трябва да са на 6-ти, 3 Hidden Тесли. Кинга ми се прави на 8-ми, както виждате от 7-ми на 8-ми. Какво е друго? Един Mortar имам. Air Sweeper, стените. Dark Axe и друговете не са много, не. Тук ми се прави пеката на втори левел. Тук мога да разгледате кой левел са ми нещата. И така, да започваме вече. Нека изгледаме колко хубава атака ще направи това. Не знам даже дали ще го вземе. Заради този Air Sweeper. Не, ще го вземе. На 3 го е взел. От сега се вижда. Само малко този Air Sweeper ще му попречи. Но той е голям ръщ 8-я. И няма добър бонус, така че... той ми беше... трябваше него да нападам, но няма. Аз ще нападам четвъртия моя номер, така че... Нека се насладиме на битката. Seeking Carmine, изби му дракона. 3 Hidden Тесли. То е на 23 левел. Тази коя е? Това е първи. Даже може да е втори. Не знам. Останали са му 6 дракона. Ще го вземе. На 3 го е залажи. Тук има 2 билдърхата, които могат да попречат малко. Може да се забави. Добре, убил му Wizard Tower. Взимал. То няма вече какво да пази въздух. Има даже вече 2 спектейтъра има. Сигурно съм единия. То не знам вече дали изписва, когато ти гледаш. Може да не го вземе. Не, ще го вземе, Така, на 3 го е взел. И сега се очаква от мене. Чакай се тук да нападам. Вече имаме 3 атаки и 8 звезди сме взели. Това е първата ни война с 15 човека. Нека започваме. Първо ще го скаутнем. Значи, тук има 25 трупа от 25. Значи ще пусне ни Archer Tower
например тук, после един да прибилдърхата, ще оградат дракона, защото сигурно ще има дракон, или каквото и да е там, ще го ограда. Сарчери, няколко уизарда, после пускам от тук гигантите, убивам Барберен Кинга, като гръмнем Уизард Тауъра, за което не е много специално, защото той прави сплаш и мога ми убие всички гиганти, но използвам 3 хила, така че... напрегнат съм. Тук му е таунхола, ще му го взема бързо, демек 2 звезди са гарантирани. Имам един Earthquake тук, 5 гиганта, 4 лево, добре. Така. Бам, дракон 3 лево. Не, кой знае какво. Нека са тук няколко уизарда. Ара бе, килнете го бе. Готово. Пускам ги насам. Тук това малко. Упс. От тези. Така. И аз сега тук ли да пуснем Earthquake-а? Добре. Забравих това. Така, добре се разви, убих му Барберен Кинга, както очаквах. Уизард Тауъра умря. И той е предсакан. Много предсакан даже. Тук да пуснем... Не съм пуснал всички гиганти, което е тъпо. Но... тук ще измрат. Трябва да пуснем хил. Не трябва да правя глупости в момента, защото доста звезди зависят от мене. Така. Това малко глупаво беше. Моя страна. Лошо. Лошо. Дано те уизарди да тръгнат към таунхола, точно така тарчерите. Бам. Ръсим всичко тук. Влезнаха гигантите, разбиха портата. И всичко друго умря. И това е загуба на нито една звезда. Ще си чупа компютъра направо. Фак. Направо. Лошо. Това е много тъпо, което направиха ме кари. Не трябваше да пускам там гигантите. Мале, това тъпо нещо, което направих. Сега ще ме нерви, защото взех тъп лут. Ще ga взема 2, ако ги бях пуснал всички гиганти на едно. Добре. Значи да видим как тук съм взели 2 звезди на него. Естествено 10 дракона. Кой не би ги използвал? То на него Air Defense-ите са му отвънка. Те са му външни. Той тук като пусне драконите ще умре всичко. Ще пусна всички оттам. Тук има Air Defense. Това май заради това не е взел даже. Ето го дракона, който аз му дарах. Да, точно заради ето Air Defense не можа да вземе 3 звезди. Това е едната причина. Добре.
Това ще е тъпо. Как ще взема 40% изложих се на тази тъпа война? Трябва да внимавам повече. Ще си пуснем още една армия. Нападат ни. Това няма го вземе, няма как просто. What the fuck, взел го е. Тук има даже и дракон. На 3. Освен ако не става някакво брат тук. Така че не е възможно, те са му оживяли 7 дракона. Но той има 10. На 3. Я тук няма някакви билдърха това, бе. Окей, който някой изобщо гледа това клипче, може да е в клана им. Да не мислите, че този клан е някакъв нубски, щом не взехте ли звезди. Те всички нападат с дракони, аз ще почвам да нападам вече. Дале. То няма го вземе. Трябваше да ги пусна от тази страна да вземат Air Defense. Може да го вземе, няма, че му е трудно. Сега тук като взе дракон на 3 левел, който съм му донейтнал. Даже ето го дракона. С 5 арчера бонус. Auto Poison и тези дракони. Sire Defense ще ги почне. Те ще се разсеят по Barbarian King-а. Използва си рейджа тук за няколко дракона. Билдърха ти има ли? Не. Ще го вземе. На 3 базел. Само е това дефенс умрели и до тук. Добре. Тази война имам чувство, че е голяма загуба. What is Peace Town Hall destroyed? There. 8 на 9. Ако бях взел аз някаква звезди, ще сме повече. Добре. Почвам 5-я. То няма го взема. Смятам тук вече да действам. Да намерим страна. То трябва да с дракони, ама се притеснявам, защото това е дефенс да му го спукам. И тук пусна драконите. Но Майер Суипър, така че... Направо нападам първи, бе. Той има 3 Air Defense, тук трябва да го нападаш с Earthquake, трябва да имаш няколко... Да мога да вземеш 2 Air Defense, другите да останат. Така, значи ще нападам 5-я. Аз викам да почнем от тук, първо ще му... Чакай сега. Това е много гадно. Пускаме тук един арчер, даже 2. Да се активира всичко. Не, един ще пусна.
После тук ограждам ги и нападам ето от тази страна. Да стигна поне до таунхола и този път да го взема дано. Даже една звезда да взема. Пак ще е нещо. Имам предчувствие, че тази война ще бъде голям филм. Прецаках я горе-долу. Но все пак още никой не е нападнал. Има още много време. Така. Почваме от тука. Ай, сега вече сипахме всичко. Лоубрейкерите влезнаха. Бам. Бам, бам, бам. О, хайден Тесла. Висок левел. Навлезнаха на много хубаво място. Точно там исках да ида. О! Добре. От тук хилвам. Да останат поне някакви живи гиганти. И после ще действаме към таунхола. Ще му взема 2. Сигурен съм. Та атака не е толкова фейлната, колкото миналата. Така че очаквам 2. Не се знае. И валкирията. Хайден Тесли. Лоша изненада. Аре сега тя уизарди дано да гръмнат таунхола. Надявам се. Всичко се е разсело по гигантите и музея на таунхола. Yes! 2 звезди най-накрая. Това трябваше да стане с миналия. Всичко се обърка, така че. Да, ще е голям кеф, ако взема 3, но няма да е възможно. Добре. По-добре. По-добре беше. И 11 звезди сме вече. Извинете, че кашлям, но малко съм се разболял. Сега ще направя океъм армия. Но нямам така, добре. Ще направя още една атака. Но мисля, спирам. Това е първото ми клипче на Clash of Clans, което качвам. Даже може да е и първото клипче от няколко месеца, защото не съм качвал близките месеци. Ще напада това 13. Тази война ще бъде напечена, както казах, първата ни с 15 човека. Трябват ни 27 звезди, да вземем 25. Такова. XP. И следващия епизод сигурно ще снимам, понеже нашия клан, колко 30 човек, мога да пуснем война, например с 25, то не знам доколко са всъщност. С 25 ще ни даде повече XP. Но не се доверявам на те, защото те джойнват само така, реквестват и се махат. На някой от тях. Вече имаме колко голдки е? 13 голдки вече имаме в клана.
13. Имам 1, 2, 3, 4. Да, 4 колидера. Останалото елдър и само всъщност. Тебе не знам, защо съм те направил елдър. Чакайте ма. Трябва да донейтнеш поне 100. Това го смених. 100, аз и ето пич сме донейтнали 800, над 800. Той елдър, защото донейтва. То трябва да направи елдър. Така. Смятам да свършим епизода. Да, клипа е. До следващия епизод и клип. Чао.